Господи, какво да правя аз, за да наследя Твоя рай? Господи, какво да правя аз, за да наследя Твоя рай? Ако би знал ти какъв е чадо моя дар, че не чрез дела се спасява твоята душа, тогава чадо ти ще приемеш вярата и чрез нея ти ще спасиш душата си, душата си.
Исусе, благодаря ти, Исус, че си ми дал страхотен баща. Да се грижиш всеки ден за мен, с теб и него съм защитен. Страхотно е, Исус, това, че си приятел на двамата. И пак, Исус, благодаря за моя земен и страхотен баща. Благодаря и аз на Бог за моето съкровище. Това си ти, Давидчо мой, обичкам те. Ти моя дар от Бога си, благодаря му всеки ден, че има чудно бъдеще за теб и мен. Това си ти, Давидчо мой, обичкам те. Ти моя дар от Бога си, благодаря му всеки ден, че има чудно бъдеще за теб и мен. Thank you.
стоете, будни стоете, здраво държете словото ми, своето сърце. Будни стоете, здраво държете словото ми, своето сърце. Словото ми, своето сърце. Будни стоете, здраво държете словото ми, своето сърце. Страдах и още страдах.
Аз съм добрия пастир. Добрия пастир живота си дава за овцете. Който е наемник, а не овчар, и не е стопанин на овцете, вижда вълка, че иде, и като остави овцете, бяга, и вълкът ви разграбва и разпръсва. Той бяга, защото е наемник и не го е грижа за овцете. Господи, пастир мой, създател на душата ми, помогни ми да ти служа като небесни ангели. Господи, пастир мой, създател на душата ми, помогни ми да ти служа като небесни ангели. Светилникът ми напълни твоя изумна любов, солдата на живота ти, сърцето ми изпълни. Светилникът ми напълни о твоя изумна любов, солдата на живота ти, сърцето ми изпълни. Блажен е онзи човек, на който ти си простил. Блажен е онзи човек, който ти си спасил. Блажен е онзи човек, на който ти си простил. Блажен е онзи човек, който ти си спасил. Когато дойдем си пред твоята врата и погледнем на тебе, сияещи в светлина. Когато дойдем си пред твоята врата и погледнем на тебе, сияещи в светлина. Корони о злато, манти от висом, ще изчезне всяка скръп, ще изчезне си сълзи. Корони от злато, манти от висом, ще изчезне всяка скръп, изчезна си сълзи. Блажен е онзи човек, който стои и се чисти непрестанно в гневата свята кръв. Чисти непрестанно огневата свята кръв. Всяко твое обещание пазя в сърцето си, словото на покаяние от гордост да ме опази. Смиреникът е по душа, дух на сила ми е дал. Любов
себе владене, всеки ден в мен расте. Отдавам слава на моя Бог, издигам името над всички други имена, слава на Христа. Вярата на Авраам, силен дух на Илия, мъдростта на Соломон, извирате от твоя трон, покорен сам като Йов, със силата на Самсон, ще се боря за това, като Яков Фануил. Вярата на Авраам, силен дух на Илия, мъдростта на Соломон, извирате от твоя трон, покорен сам като Йов, със силата на Самсон, ще се боря за това, както Яков при Фануил. Дни изпитания, знам, че утвърждаваш ме, и без огъня да премина, ти държиш ме за ръка. Нямам страх и съмнение, знам в кого повярвах аз, в Исус Христос от Назарет, милостта му вечна е. Отдавам слава на моя Бог, издигам името над всички други имена, слава на Христа. Вярата на Соломон, извирате от твоя трон, покорен сам като Йов, със силата на Самсон, ще се боря за това, както Яков при Фануил. Покорен сам като Йов, със силата на Самсон, ще се боря за това, като Яков при Фануил. Вярата на Авраам, силен дух на Илия, мъдростта Соломон, извирате от твоя трон, покорен сам като Йов, със силата на Самсон, ще се боря за това, като Яков при Фануил. Заразледва Авраам, Елисавета роди Йоан, Естир последва Ноемин, роди Мария, Божия син. Всички хора като тях, всички бяха плът и кръв,
Всички чакаха Христос, Исус Христос, Месията. Христос, Месията. Састи вестител ми дай, Керла кадале хурдеске, Гудхар джаду песме, Белилиас леске, Хайпе керла леске, Када бебе сленго златно. Амелия млеске също китя, медате аз аз тебе сте ме палорате. Амин, отел те благослови, амин. Алелуя! Всичко го правим, с любов го правим, за нашия племенник, с тебе сте мен. Винаги ки да благословени, винаги да има. Отелорок и да те деламе, силички да те деламе до отелорок. Бог, когато с нас, никой не може Амин. Алелуя! Амин на този слово! Медиате де састи, пьорте! Медиора ме де састи, бе! Медиора ми дай бутар, да ми кер ламен ге! Мода да роте с нечу удобна бутка се вени. Една стрика! Обуранаган хас ме дяки пара, чука хас, обуранаган! Обуренега хас ми дяки пара, чека. Алилуя, амин на този слово. Със драго сърце кералески хайпи, със драго сърце. Стимка храна ми дяки. Ръка, аз чувствам допира на моя баща. Гласа, чувам гласа, аз чувам шепота на моя баща. Исусе мой, ти си тук, аз моля те душата ми да напоиш. Аз моля те, Исусе мой, живота в мен, татко мой, да подредиш. Исус, за мен си надежда, когато страдам, знам ти си до мен. Татко мой, за мен си утеха, когато плача, пак ти си до мен. Искам да съм там, където си ти. Ръка, чувствам ръка, аз чувствам допира на моя баща. Исусе мой, ти си тук. В град Стара Загора е един човек и заема мъжко момченце, нека да му е живо и здраво. И отиваме да изкараме бухта. Живи и здрав, приятел! Айде! Татко мой, да подреди. Исус, за мен си надежда, когато страдам, знам ти си до мен. Татко мой, за мен си утеха, когато плача, пак ти си до мен. Искам да съм там, където си ти. Исус, за мен си надежда, когато страдам, знам ти си до мен. Татко мой, за мен си утеха, когато плача, пак ти си до мен. Исус, за мен си надежда, когато страдам, знам ти си до мен. Татко мой, за мен си утеха, когато плача, пак ти си до мен. Моя дом е там,
си ти. Живота ти
Искам аз да се да диша в този свят, че ти си въздухът на моята душа. Искам аз да се да диша в този свят, че ти си въздухът на моята душа. Син Исус Христос, приближаваме се при Тебе, Татко Небесе. Целуваме Те, докле не си се разгневил, Владико. Бог мой, Цар мой, Господар мой, милост към човека, който слуша тази песен. Благослови го, промени съдбата му, ако е заслужил да бъде за добро, Боже мой. В Тебе надеждата, Татко Небесе. В Тебе оплаванието. Благославаме Те, Господи, издигаме името Ти през свято. Ти си светлина и в Теб няма никаква тъмнина. Благословен през свят Бог.
благословен цар, алилуя, алилуя. Светлина, неугасваща си ти, Исусе царувай сърцето ми. Когато грехът ме препъва и падам слапи, чувам гласа ти, Исусе, стани, върви ти след мен. Когато грехът ме препъва и падам слаб и ранен, стани и върви ти след мен. Светлина, неугасваща си ти, Исусе, царувай сърцето ми. Дари това прекрасно бебе получи Божедарчо. Да е жив и здрав с майка си, бащата си. Аз много, много се моля и Господ ми го подари. Халилия. Благодаря на моя жив Бог, че той заслужава да го хваля и величая. Защото той е велики милостив Бог. И аз му благодаря за всичко, че ми подари това прекрасно Божедарчо. Благодаря му от все сърце и душа. Благодаря му, че ми даде това, което нямах. Господ ми подари това прекрасно бебе. Аз му благодаря. Благодаря му на този Божедарчо. Много съм благодарна и много съм щастлива. Плаках, много плаках. Обаче Господ ми събра сълзите на твоите ръце и ми показа милост към това бебе. Да го държа на моите прикрътки и да го хваля и величая, защото той заслужава хвала. 15 години чаках за този прекрасен дар и той ми подари това прекрасно създание. И аз му благодаря, много му благодаря, че ми помогна да постигна това, да му купя това, което нямаше. Сега купях всичко с радост и благодаря му на моя жив Бог, че ми подари този прекрасно дете. Амин. Слава да бъде на нашия Господ Исус Христос. Алелуя. Слава да принадлежи на Него. Това, което държа, това дължа на Него, на моя Господ Исус Христос. Всичко това, което виждате, това е, което виждате в моят апартамент, не може да попълни моето сърце. Алелуя. Това, което държа, това е най-голямото благословение, което Господ Бог ми е дал. Което когато Той ми го е подарил, Той е напълнил тая празнота в моето сърце. И аз обещах, когато Господ ме благославя, аз ще го издигам пред Него и ще го хваля. И аз моля Господ, нека Неговата свята кръв да бъде върху Него и да го защити от всеки крях, от всяка неправда, от всяка нечистота и от всяка болест и от всеки нечисти демони, да нямат вас върху Него и Божието Слово да го защитава. Благодаря на Господа, че наистина, че Господ Бог ме благослови с такава майка, която наистина тя не обича и всичко това, което виждате и това завеждане, което тя му купила, тя го направила от сърце, тя му трупала по един лев стотинки в една кутийка, за да му вземе този подарък. Аз благодаря на моята майка и я благославам Господ Бог да удължи годините и да е помежду нас. Благодаря на този Господ, който Той чу нашите молитви и просби и Господ Бог стълпти тази нужда. Наистина Господ казва, че ние трябва да му се довериме и да вярваме, че Той е този, който стълптява всяка наша нужда. От най-голямата нужда, която аз имах,
това е да имам дете и да го държа от своите си обятия. Господ Бог ми го спасти и ми го благослови. И момента вие виждате това, което държа. Това е обещанието и благословението на моя Бог, който Той ми е дал. С това аз се радвам. Някой Бог да се радва с много неща, но аз се радвам днес, че държа това благословение в моите ръце. И благодаря също и за моята жена, която го носила 9 месеца. Наистина, брате мои сестри, бременността ѝ беше тежка, но най-добре тя знае какво е изпитала, какво е претърпяла, брате мои сестри. Тя ще го каже лично, какво Господ е направил в нейния живот. Амен. Тричите. Благодаря на Бога, че ми благослови с тази рожба. Макар че нямахме доста време, но там Бога, че ми е дал Бога. Аз му благодаря много за тази прекрасна снаха, дето ми я подари. Я като дъщеря ми, моята снаха, благодаря на моя жив Бог, че ми подари такива деца, моите деца. 4 мъжки и 1 женско, но много се разбираме с моите деца. Аз му благодаря от милост, от той не може да разказвам, братя и сестри, защото аз съм една болнава жена. Болнава жена с сърце, с високо кръвно, с краката ми не са добре, главата ми не е добре и съм диабетичка с 3 пъти си удрам инсулин, но благодаря на моя жив Бог, че ми даде тези силички аз да работя и да таковам да събирам този по 1 лев за този божидар и да му вземам това, който му трябваше. Много съм радостна, много съм радостна, защото тази стая, детската стая, нига, затворях ми я с отчаяние и нищо нямаше вътре. Но като влязах сега, като ми подари Господ тази рожбичка, с радост влязах и тези, които съм взимала на моето дете, с сърце. Аз съм една болнава, но Господ ми даде тези силички да стоя 12 часа на крак. Кой може ми да ми даде този сили? Благодаря на моя жив Бог, че ми даде тези силички да работя и да изкарам тези средства, които ги нямах. Благодаря ти, Господи, че ми помагаш, татко мой. Ти си велики, чудесен, милости и баща. Аз съм ти благодарна за всичко, Боже. Ти си велик, чудесен, милости и Бог. Няма като те правен и подобен Бог, Боже. Аз ти благодаря за всичко, Боже мой. Алелуя! Слава да бъде на Твоето велико име! Амин! Алелуя! Така. Каске мовило те права на некаске мимо кате пена на некаске удар те ковав дарава таро. Така ме бели и аз след тия ми състои с радост, защото 15 години на изнедеството и Аракинзи, аз с радост Ляслески кака ми бели. Кака, когато хранени Ляслески, ми джешта и меле коиво са. Кака матори Ляслески, ми елти си и коя и ми гило калота. Кака матори мели омлески, са стин маса те кола, сън ле сте траде на барола, та и гарнели омлески, ме доме са са стин естетява. Кака матори Ляслески, ми елти си доче кока, са стеве светя висото манга со дело до дела. Амаре Халецки, костюма до ми. Кане се Халецки. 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 Кака ми дала у Пепес, кака костюм. Са с тебе с четя. А не, кака. А, да, ванго, кочо, парно. Кака, кочо. Кака, кочо.
Така е ясленски биби, хаба е да е за изкъсването и кожче ясленски сапчи. Oh,
мене, потърси ме, намери ме, по този свят зови ноги. Той дойде за ме, потърси ме, намери ме, избави ме. Душа
жадна. За теб, Исусе, за твоята любов. Ти святи в мене, Духът си святи. Остави ме на светлина. Жадна в мене, душата жадна. За теб, Исусе, за твоята любов. Жадна е душа, жадна е жадна. Ти ми ради се, ти е добови. Посвети душата ми, помажи сърце ми. Прави пътеки заради името Слово. Ти си пастир на живота ми, началник на живота ми. Жадна е душата ми, жадна е за те. Ти ги води себе, ти ме води. Освети душата ми, положи сърце. Ти си началник на живота. Ти си началник на живота.
като Благодати, Слива. Благодати, Слива.
наша сирица в Господа. Също и винаги да бъде със слава, да бъде подлога от мъки и както е вредно. Сърма за нейто, да се бъде от тати, да бъде от тати, не мога ти да бъдат със твоя чата. Не стигам тази молитва пред Тебе, със благодарност, слава, отточи. Господи Исусе, нека да бъде слава на Твоето свято име и рамка на небето на земята. Алелуя! Алелуя!
Аллилуйя, принц! Аллилуйя, слава на Бога! Аллилуйя, Господа! Аллилуйя, Сам ме гледа 15 години от делороди си винтин си лерли. С благословени тела да божи дари. Ай, лъка ти. Ела, чичи. Ай, чичи. Сина, тукар на ми сине мала,
живела Мари. В този час, в този ден е той един радостен ден, който ден за нашата сестра Кале, която с нея за пръг, за това дете, колкото сме се молили отдолу. Не, бе, продължава. Молили сме толкова много през тези години, нашата сестра очаквала най-голямата радост, но всичко това, което дойде, дойде от Бог. И това е дар от Господа, така нареченият Божий дар. Или той се казва Божий дар. И ние ще го благословим в този час, защото сме изляли толкова с молитви пред живият Господ и всички сме се молили. И 15 години нашата сестра е нямала деца и Господ днес в този, в тази 2020 година благоволи, благослови отробата на нашата сестра. Алилуя. И ние се радваме за този Божий дар, който е от Бога. И това е дар от Господа. И благодарим за тази радост, че най-вече Господ е чул нашите молитви и дал отговор на всичко това. Благодарим и сега ние ще издигаме нашия Господ, ще му благодарим. Ще му благодарим за този дар, че той наистина помогна и даде победа за всичко това. Нека всички да се молим и да представим детето тази вечер Божия дар. И ние вярваме, че той е благословен от Господа. Той е дар от Бога. Очаквахме тези години и дойде радостта и бликна в този дом. Господи, благодарим ти в този ден. Благодарим ти в тази 2020 година. Благодарим ти за този дар. Татко, ние сме се молени толкова с години, твоят народ се е молен. Татко, сестра ми и брат ми, непрестанно са припъквали в тебе. Не знаем и вярвахме, че ще дойде този ден и този дар, който ти си го благословил от небето. Татко, аз те моля сега в този час, когато ние го издигаме пред Твоят олтар, нека Господи той да бъде за благословение, за благословение в този дом.
за благословение в този град, за благословение в обществото ни, благословение в църквите и Татко ти да го пазиш и твоята река винаги да бъде над него и да го закриляш. Татко, колко е радостен този ден, майката и бащата, Господи, майка му и всички негови родители, брат ми се срами, колко са те благодарни. Татко, дойде денят, когато ние дойдохме тук, за да издигаме този дар, наречен Божий дар, Божий дар. Благославяме го, Татко, и нека да расте в ръст, в мъдрост и в познание на Твоето Слово. Един ден да бъде, Господи, да го потребиш, да стане един благовестител, един служител на Тебе и чрез него много души да се спасяват. Благодарим Ти за този дар. Благодарим Ти колко е голяма радостта ни. И сега, Господи, когато ние ще го издигаме, нека да бъде винаги щастлив, радостен и да расте в Твоята мъдрост, да расте в Твоето Слово. Вярваме и предоставяме всичко Твоите ръце. Благодарим Ти и още веднъж желаем да отдадем цялата слава, защото Ти я заслужаваш. Никой друг, освен Тебе, защото Ти си благословил от робата и тя беше благословена от Теб. Дойдят деня, въпреки че сме ронени сълзи, въпреки че сме толкова сме се молени, но Ти си дал най-голямото благословение за нашата сестра и за моят брат. И това е, Господи, Твоя дар, наречен Божий дар. Благодарим Ти, Татко. Благодарим Ти и цялата слава даваме, защото Ти я заслужаваш. В името на Исус Христос, ние се помолихме и Те благодарихме. Татко, благодаря Ти. В името на Исус. Амин. Амин. И даже нам не так. Колко там, колко там. Ликхе на мике, а туэльник это барчи. Казги. Механи или... Тела. Ай, меда можете показать, си камера. Тако. Тя количка, да ме детствие, защото мамка ви се стара. Да, смо внуки 15 години, да ецме ми чия хурдо. Благодаря, да ви така, да чуди сами чия са. Ало. Дайте си аз му. Дайте си аз му. Дайте си аз му. Дайте си аз му. Тай коя гимналия умнеска, дел те благостри изглежда. Та част ми пихам да даря курдеския живо драма тя. Роме! Брате, Роме! Ай, да! Аке, медам, тя ке че. Трън костюма. Aquele homem lês que lês com a lava da piche sardinha. É crítica. Eu até vou construir. É
Ja, det är jag. Nej, det är allt annat som är ställd. Vad? Dalej. Hatt som en chill och djärn här. Телене са 100-100, винаги Господ да го пази, да го закриля. Леске дяса, леске дадеса, защото той е Божий дар. Господ ти благослови много за най-голямото ценния подарък. Така да леске како са, дела леске ти се ебо. Айде, Лин. Айде, ехо първи брат. Каста ти умести, Сари, Сарадно каска. Звони се, сестра. Айде. Отла Чучо Карачо. Той ти благослови за леске, баро лаке, живо, здраво те. Добре, ще по-бриткали леске, окато. Hade du en kalkon till mig? Nej, men två man gällde sju. Två man gällde sju. Två man gällde sju. Så ska jag när jag är. Jag ser ut hur sin. Bože, mači vire, mači vire. Mači tu bari si. Čeku se sa sve. Дяваме баджа на кинта, да ме полицай да не са. Аде мати, аде тук, аде. Той по-фулия, стара, стара, бъде си. Аде са не са чест. Маса. Аде тук, мата ша. Аде лече, лече, джера, лече. Аде, да убиваме са ваше. Лето, каренге, лето. Благодаря на Бога, че отдел това желание от палецка от тата руски и камера Лестър безплатно е кургайчида, да е костюм и да е жив и здрав. Бог да го благослови. Със семейството си. Амин. Дъвла. Халилуя. Чудо дъвла. Никой не можеше да направи това. Виждаме Твоята слава, виждаме чудото Ти, виждаме подаръкът Ти, който от Тебе, Девла, да. Зарадва не само Девла ми пралее, сме пия, Девла, окаля ми пралее, песно зарадва близки роднини, зарадва, Боже, всички, които Господ дори и вярващите, Боже, които чуха, които видяха славата Ти, Боже, ни Те молим сега. Ни го представам Ти, който го даде на брат ми на страни. Дела, ни искаме Твоето присъствие. Дела, ни искаме Твоето помазание. Ни искаме Твоята закрила. Кръвта Ти винаги да бъде покрит, Боже, с кръвта Ти, с Твоите ангели, архангели, така да бъде защитено, пазен, Господи. Ни Те молим да расте, да крепне в здраве, в мъдрост, да го благословиш в дух, душа и тяло, да го направиш един съд, инструмент, Боже, в ръката Ти, молим Те, Отче Исусе, Святи Душе, благослови го в дух, душа и тяло, в името на Отца и Сина, Святия Дух, молим и просим, с това Ти благодарим. Амин, Боже, амин. Амин, Тати. Алелуя. Халилуя. Това ми са да ме бъл самолетки. Да го сега така, но да бъл, съседи, знаеш неното състояние си. Тя се нуждае от татко, от възстановяване. Да бъл, да, Боже, бъл. Дела, дела, силички са кана, поднови силата и Боже. Отче, молите в името на Исус, че силата на Святия Дух сега дела. Искаме, искаме Твоето присъствие, искаме Твоето помазание, искаме от Тебе това, което ни достига дела, да възстановяваш дела.
нейното духовно здраве и телесно. Моля те, Божия дух да слезе сега. Алелуя, фамен, Джизус. До люба ля пика, басата ля фуба. Буда Джизус, така ли да са. До люба ля пика, басата ля фуба. Дела, дела, силестова, то пирева, дела. Глори силата, молите в името. Амин. Амин, Боже. Амин.